Така, ай, давай, инвайт. Сега ще играме с... ОМГ, дай пак. ОМГ, какво се бъгва така, бе? Ето. С Боби и с Криси. На билярд, да. И първо играм с Криси. Ето го Хонър с 12. Слабак от класа и така. ОМГ, как е тъпо разбих само. ОМГ. Ти па си още по-зле от мене. Та няма влезна, ОМГ. Не съм ли слаб? Няма да кажеш. Нещо такова се получи. Сега обаче не знам дали го чувате, защото съм на слушалки. Да, ма важно е, че ще го бием. Няма никакви шансове. Това се знае. Само не е черната. Така. Тук малко са кофти се получили, ама... Няма начин. Трябваше да е. Няма шансове, така че... Мерси. Нямаш проблем. Викаш, отчаяс от живота. И това беше от нас. Чао!